느끼겠죠. 속도를 점점 올리는 거. 그걸 타세요. 속도가 올리면서 여기서 살짝 부어버려요. 살짝 부어버려요. Имаме повече от 30 магистърски програми, някои от тях са на съответните езици. Имаме програми на английски, на френски, на испански, на немски. Имаме програми, които са ориентирани към източните езици и култури. Има програми, които наблягат на подготовката на преводачи. В големия център за източни езици и култури ние имаме много специалности. Тук се изучават десетки източни езици, на които се говори и се пише и в Азия, и в Африка. При нас има много студенти. Бакалаври, магистри, докторанти. Всъщност, тя ги привлича изтокът. Разбира се, възможността да научат нещо ново, преди всичко езици, литератури, култури, истории, изкуства, икономики, общества и т.н. на тези народи, които играят много важна роля днес. От 2006 година съм в Брюксел, в Европейската комисия, където съм начало на отдела за конферентни преводачи за български език. Средната ни възраст е над 50 годишна възраст. Ето защо ни трябва млади попълнения. И по този повод Европейската комисия и в частност Генерална дирекция конферентни преводи, където се намира нашия отдел, насърчава и подпомага магистърските програми в университетите партньори. Нашите студенти, завършилите магистърски програми, се насочват към от една страна преподаването, от друга страна превода. Разбира се, имаме хора, които се реализират в сферата на пиар индустрията, в сферата на човешките ресурси, като консултанти, дори като менеджери в различни международни фирми. Съвсем скоро ще предложим на всички магистри в факултета модул, който е модул по предприемачество и аутсорсинг. Каква ще бъде посоката ти от тук нататък? Какво искаш да се занимаваш? Аз ще се пробвам да стана посланник някой ден. Обаче дали ще стане, не знам. Ами нещо свързано с рекламата, най-вероятно. От една страна да предлагам мои идеи, как би трябвало да се създаде една реклама, но от друга и да ги анализирам. В семейството ми има преподаватели, но те са вече в различни сфери. И това може би ми е заложено в кръвта. Наистина ми доставя удоволствие да предам знанията си на друг човек и да общувам по този начин с най-различни хора. Наши випускници работят в всички министерства на Република България, работят като експерти в частни институции, в държавни такива. Разбира се, немалка част от тях работят в чужбина, защото тяхната квалификация се признава, тя се оценява високо. След това те могат да продължат да се занимават с докторантски изследвания на докторантско равнище, било в Софийският университет, било в Академията по науките българската или пак в чужбина. Европейската комисия е всъщност институцията, която ползва най-много конферентни преводачи. Щатните са близо 700 души, но всеки ден се ангажират и така наречените фрилансери на преводача за свободна практика, защото не всеки ден, разбира се, има еднакъв брой заседания и еднаква нужда от преводачи. Такива акредитирани преводачи, за да бъдат те съответно ангажирани от европейските институции, има в Брюксел, но има и в София, тъй като всяка година институциите правят един интеринституционален тест, на който се явяват дипломираните от различните магистърски програми. Аз специално работя с различни студия, които се занимават с дублаж, с правене на субтитри. И
Филмите вече могат да бъдат всякакви, които прави самата професия много интересна, защото могат да бъдат от пълнометражен филм, любимият, примерно, холивудски филм, който винаги съм искала по някакъв начин да участвам в него. Това е някаква възможност и може да бъде някаква така по-скоро скучна материя за превод от типа на хора, които разглеждат къщи. Преводът сам по себе си е връзка между две култури, а не връзка между една дума с друга дума в два различни езика. И всъщност обучението по превод ти дава тази допълнителна чувствителност, която е необходима, за да можеш да направиш този преход от култура в култура. Аз влязох в бакалавърската си степен с идеята, че ще ставам преводач. Да, ама не. В един момент почна да ми харесва литературата, друг момент почна да ми харесва езикознанието, после ми харесаха преподавателите в езикознанието, после ми харесаха преподавателите в литературата, после всичките в превода. И всъщност се оказах на един кръстопът, на който трябваше да реша добре какво ще правя със себе си, в коя посока искам да се насоча. Организираме ден за кариерното развитие на хората, които се обучават в двата филологически факултета. Факултета по класически нови филологии и факултета по славянски филологии. Нарекли сме го Златната ябълка на успеха. Има повече от 30 фирми, които ще участват. Както казах, повечето от тях са от сферата на аутсорсинга, от сферата на преводаческите, издателските услуги, разбира се, образователните услуги, образователни центрове, които набират преподаватели, но и такива големи компании като IBM, Hewlett Packard, които също имат нужда от хора, които владеят съответните езици наистина на много добро ниво. И разбира се, от неправителствени организации. Before even thinking about coming to Bulgaria, I knew about Sofia University because it's one of the most recognized, internationally recognized universities in Bulgaria. I could have the opportunity to study different languages at the same time. So I studied Spanish through English, and I had the opportunity to study Bulgarian. Me gusta estudiar español. Me ayudan mis profesores y mis amigos и искам да науча български. Защо Софийския университет? Софийския университет разполага с най-добрите специалисти и с най-добрите студенти. От една страна могат да получат тази експертиза, която им е необходима, но от друга страна в средата, в която попадат на своите колеги, те имат възможност да постигнат много по-високи резултати, отколкото в други учебни заведения. Според мен просто човек трябва винаги да има свободата на това да може да бъде в университетска среда, свободата на книгата, на учението, защото един вид, когато ти започнеш работа, се заробваш, ти почваш да правиш едно и също нещо цял живот. И да трябва да ставаш всеки ден, в едно и също време, да правиш едно и също нещо всеки ден. Докато в университета първо графика е по-свободен, по-разнообразен, да кажем. Също заниманията са по-разнообразни, имаш досег до различни области, не правиш едно и също нещо реално. Не може да скажеш, че ми е омръзнало да уча. Харесвам да научавам нови неща и ме привлече просто и самата магистратура. Това, което може да ми предложи още за в бъдеще, да имам по-добри познания, когато реша да си търся работа, ще се чувствам по-подготвена. Съветвам студентите веднага да започнат магистратура, независимо от това дали паралелно ще работят. Защото откъсването от университета, като цяло университета, всъщност много често води до това да се откъснат въобще от идеята да продължат своето образование до момента, в който се окаже, че без магистърска
степен не могат да израстват в съответното поприще, което са си избрали. Едно голямо предимство е, че учебната програма може да се модифицира и да се избират дисциплини от самите студенти. Времето е гъвкаво също така. Лично в моя случай аз работех на пълен работен ден и бях редовен студент, тъй като занятията се провеждаха след обяд, към 6 часа, например, и това даваше възможност работещите хора също да посещават редовно лекциите и да се облагодетелстват максимално от магистърската програма. Имаме много случаи на хора в магистърските програми, които идват след 10-15 години с идеята, че искат да променят живота си, че искат да започнат нещо ново или че искат да се усъвършенстват, да видят какво ново се случва в областта на филологията като цяло. Така че имаме студенти от 20-те до 50-те години в магистърските програми. През цялото ми изследване, нещото, което наистина много ми хареса, е работата с много симпатични хора, които са, не само предразполагат, дават много полезни съвети, адски много знания, но и самите те са симпатични и предразполагащи. Това, което ми харесва е атмосферата, т.е. хората най-вече, защото голямата си част те са приятни хора, с които можеш да заговаряш съвсем истински разговор, а не просто да говориш от куртуазия. Какво е истински разговор? Истинският разговор е разговор, в който можеш спокойно да говориш на теми, които не са политически удобни или теми, които ти се струват някакси неприемливи в останалата част за останалата част от кръга ти хора. Тук можеш да говориш за всичко и без да осъдят за това. Говоря на български всеки ден с приятели, с колеги и щастлива съм да живея в София. Indeed, I really enjoy while studying here in this historical building, in this atmosphere, and I really enjoy being close to the city center so that I could enjoy social events and activities in general. Имали сме приятели, които са от Норд Корея. Както се знае, не е лесно да намериш приятели, които са от там, защото техните семействата им работят в посолство, заради това идват да учат тук. Имал съм приятели, които са от там. Това ми беше изненадващо да се каже. Тук се учат наистина редки езици. Не навсякъде, не всеки знае японски, корейски, персийски, арабски. И със сигурност, който заговори на такъв език или е възпитаник на ЦЕК, или е чужденец. Филологиите в университета дават възможност хората да специализират в даден регион. Още повече, че някои катедри към факултета по класически нови филологии предлагат не само програми по превод, но и по обществознание, където се изучава история, религия, философия, въобще всичко свързано с обществата в отделните световни цивилизации. Има много възможности за студентите, които желаят, разбира се, да посетят една или друга образователна институция в европейските страни и много студенти избират да направят това. Могат за един семестър, могат за цяла година да отидат. Магистрите обикновено отиват за един семестър, тъй като магистърските програми са или двусеместриални, или трисеместриални. Няма време за повече, но в интерес на истината се връщат изключително доволни. Всичко има значение, защото светът е непредсказуем, а човек трябва да има опит, той трябва да има съответните знания, за да може да насочи, да се опита поне, да повлияе
нещата да върват в правилната посока. Нещо друго? Можеш ли да ме помолиш учтиво да приключим с интервюто? Каква би била една учтива формулировка? Да видим. Дали би ви било удобно към момента да сложим край на разговора си? Да кажем.